Здравейте, приятели, инвеститори, трейдери или абсолютно всички хора, които са на пазара и по някакъв начин взаимодействат с пазара. Тази седмица ще е доста интересна, очаква ни доста бурна седмица, като имаме доста репорти, които ще излезнат и естествено едно от най-важните събития за седмицата, сезона с отчетите започва във вторник на 14 с големите банки. Но в това ще говоря нататък във видеото. Искам да изкажа огромна благодарност за всичките, които се сабскрайбвате към канала, абонирате се, лайквате видеята, коментирате и пишете естествено в Discord, като може да намерите линк към Discord. Не искам да ви преча много. Така пак искам да изкажа огромна благодарност на всичките 782 човека, които са абонирали към канала. Лека по лека наближаваме 1000, за това, за да помогнете, за да стигнем 1000 човека и да стигнем до повече хора с информацията, която аз предоставям за вас. Със сигурност се надявам да е доста полезна. Моля ви да тиснете един лайк, абонирайте се към канала и естествено влезте в линка, който ще намерите долу в описанието, за да можете да си пишете в Discord, като и да проверите, че Discord е напълно безплатен. Попълвате кратка форма в Google Forms и аз ви изпращам линк към Discord, за да може да се присъедините напълно безплатно и вече сме над 100 човека, 100 човека, така че със сигурност ще намерите хора с общи интереси и със сигурност теми, които ви вълнуват. Благодаря много, наистина, пак казвам, ако ви е интересно моето съдържание, палец нагоре и сабскрайб към канала. Така да продължиме с днескашните теми. Днескашните теми, първо, кратък рекап какво се случва с моето портфолио миналата седмица. Миналата седмица се оказа доста прилична, както виждате от последното видео преди 6 дена на 34 600, а днеска понеделник сме на 35 500, буквално с 800-900 долара нагоре, като имайте предвид, че днеска съм долу с 800 и то само заради AMD. За момента AMD, за тези хора, които не са виждали моите видеа, AMD има огромна тежест в моето портфолио, като AMD е над около 300 на хиляди долара, ако не се лъжа, малко под 30 хиляди стойност, така че останалите акции са обща стойност от 5 хиляди. Като имам една нова добавена акция, ще ви дам малък хинт или ще видите на отчета й. Ще видите, цената на акцията е 74 долара и най-големият тип отчета излиза на 16. Имайте го предвид. Ще се видим на 16 с видео за кратък отчет или със сигурност в Discord ще видите рекап на отчета. Така, новата акция купих около 800 долара, ако не се лъжа, 800 и малко, 11 дяла за 74 долара. Така че, ако може да я познаете, пишете в коментарите. Как се представя моето портфолио? Моето портфолио се представя наистина страхотно. За последните 3 месеца съм 18 070 долара нагоре, което е безумен растеж, но хората, които вече знаят, растежа се дължи до голяма степен от AMD. Много малка част има моя инвестиция вътре, но като цяло голяма степен от растежа се дължи на AMD и затова AMD е толкова голяма позиция в моето портфолио. Като с времето целта е да се балансира. Как отварят пазарите в понеделник? Доста смесено. Имаме S&P надолу с 0,23, DAO някак си стана зелен, NASDAQ от процент и половина надолу вече сме на 0,9 надолу, Russell се бори с нулата, VIX има малък скок от 0,2%. Имайте преди, че VIX от 16 е доста приятен. За хората, които не знаят какво е VIX е индекс на волативността. Колкото по-висок е VIX, толкова по-волативен е пазара, сривове и така нататък. Естествено, колкото е по-нисък VIX, доста по-спокойно се представя пазара. Точно това определя VIX, колко е волативен пазара. И като днескашния, златото е надолу с 1%, биткоина се бори той с нулата и петрола е нагоре с 2%. Защо? Естествено, заради ескалацията с войната между Иран и САЩ. Нещо доста интересно от днеска, TSMC, Taiwan Semiconductors, един от най-големите производители на чипове. Имайте предвид какво значи това. AMD, Nvidia са главна степен дизайнери на чипове, докато TSMC произвежда физическия чип. Днес изкараха отчет, като след малко ще прегледаме набързо няколко извадки от отчета, което е доста интересно за хората, които притежават компании, свързани с изкуствен интелект и всякаква сфера с чиповете. Що ме интересува? Естествено ме интересува заради AMD. Накратко в общи линии пазара не знае на къде да отиде, петрола се вдига, инфлация, CPI, PPI, Fed вчера ще говори. Сезонно с отчетите започва, буквално инвеститорите не знаят какво да направят и в момента абсолютно всеки е в режим на изчакване, защото не знае на къде да тръгне. Петрола се вдига, да, по-висока инфлация, но чиповете, това, което до голяма степен движи. Индексите се представят феноменално и вие като инвеститори имаме страшно много лоши новини, имаме страшно много хубави новини. Какво да правим? Ще чакаме докато видим точна посока на пазара и в икономиката на къде ще се развие.
Както ви казах, какво се случи уикенда, естествено нещо много типично между Америка и Иран. Цяла седмица са страхотни новини, пазара се качва, петък пазара се срива от страх какво ще стане уикенда или дали ще има размяна на ракети между Иран и САЩ. Този път имаше, миналата седмица нямаше. Просто буквално хвърляте езитора, за да разберете дали ще има или няма. Много лошо войната като цяло, нещо, което абсолютно никой не трябва да подкрепя. Особено политическа война, която това за момента наистина е политическа война. Но няма да навлизаме подробно си в това нещо. Какво се случва? Петрола за последните 6 месеца е нагоре с 3%. Или от даната, скоро преди няколко дена беше около 68 или 69 долара за барел. Сме 3-4% нагоре. Абсолютно пазара се имунизира срещу тези новини с петрола. Част от корабите минават, част не минават, някои ги обстрелват, други не ги обстрелват, минават нощно време без радари и телекомуникации. Новини хиляди, наистина. Петрола в момента малко се имунизира, защото няма никаква яснота дали изобщо минават, не минават и така нататък. Тук вече се спекулира доста с цената на петрола. Както виждате, започването на войната беше директно нагоре, буквално дадя като SpaceX. Но за момента пазара чака да има яснота дали минаването е разрешено или не, кои кораби могат, кои не могат и така нататък. Но за момента така сме в едни доста мътни води. И ще видим какво предстои нататък. Нас много ни интересува точно заради CPI и PPI репортите. Първо какво се случва с Taiwan Semiconductors. Изкараха техния отчет. Какво се случва? Second quarter ревенюто се е качило с 36% година за година, което е безумен растеж. Защо са толкова важни? Те са едни от най-голямите снабдители на Nvidia и Apple с произведени чипове, както имате предвид, че Apple и Nvidia правят заявки. Чип с този дизайн, произведете ми го, те го произвеждат и те ги купуват обратно вече чиповете. Така, доста голям цикъл е, имаме ASML произвеждат машините за принтиране на чипове, за производство на чипове, TSMC произвеждат самите чипове, Nvidia, Apple са дизайнери на чипове, в общини така върви цялата схема и целият пакет. Това, което се случва, ревенюто се е качило 67, почти 68% година за година, като спрямо миналия месец 6% спрямо миналия месец, т.е. за юни се е качило спрямо миналия месец 6%, което е безумен скок. Затова аз като инвеститор в AMD съм доста спокоен и ще изчакам да видя какво ще ни доведе отчета на AMD, преди изобщо да взема каквото и да било решение, дали ще купа, дали ще продам, защото може би това най-често задаване ми въпрос към мен е кога ще купа AMD, дали още държа AMD, дали искам да ги продам, дали искам да купа. За момента съм на режим изчакване, няма да добавям нови позиции, просто AMD е с огромна тежест, няма никакъв смисъл, а и дори да не беше с огромна тежест на цени от около $500, просто не мисля, че риска за мен си заслужава. Риска си заслужаваше, когато беше около $100, както знаете всички купувах колкото мога и за момента съм доста щастлив инвеститор. Затова този отчет на TSMC доста ме зарадва, защото така ми дава малко повече вътрешна спокойност за отчета на AMD, Nvidia и на големите производители на чипове. Но ще видим реално бъдещето какво ще ни доведе, защото отчета на AMD е на 4 август, ако не се лъжа, трябва да го погледна отново. Но мисля, че е на 4 август. Нещо много важно за тази седмица. CPI, за тези, които следят канала, със сигурност вече знаят как се разбира този индекс. CPI, Consumer Price Index и PPI, Producer Price Index. Какво значат? CPI, Consumer Price Index, това е инфлацията за крайния потребител, за консумера, за мене, вас, за абсолютно всеки, който е на края на поточната линия, всеки, който купува вече готовия произведен продукт. Банките излизат на 14, на 14 излиза CPI репорта и ще видим инфлацията и вече по-ниските горива на петрола дали са се отразили добре на Consumer Price Index. И също важно нещо е PPI индекс, това е Producer Price Index, инфлацията, колко струва да се произведе даденото нещо преди то да стигне до консумера, до крайния потребител. Това е доста по-важен индекс за нас, защото цените на петрола падат много по-бързо. И това се забелязва веднага. Колко струва един продукт да се произведе, транспорта му напред-назад да се движат различните суровини, това се вижда веднага, докато крайната цена не винаги се отразява толкова бързо, докато PPI индекса според мен за момента е доста по-важен при толкова волативни цени на горивата. Затова ще видим на 15, имайте предвид на 14 вторник излиза CPI и на 15
сряда излиза PPI. Защо ни вълнува CPI, PPI и като цяло инфлацията? Уорш, новия Fed Chair, има интервю на 14 да обясни каква е монетарната политика. Това интервю го прави 2 пъти в годината, абсолютно задължение по закон да го направи. И това интервю е много, много, много важно за целия пазар за момента, защото това ще премести доста пазара нагоре. Или надолу, зависи той как е настроен, дали е булиш или бериш към инфлацията, дали иска да я свали до 0 инфлацията или според зависи какво иска да прави с лихвите. Защо ни интересуват лихвите? Защото естествено по-високи лихви забавят икономиката, по-ниски лихви ускоряват икономиката. Вие ако трябва да купите нещо, да кажем на кредит, цените по лихвите са много по-високи, вие ще се въздържите, ще кажете да, аз няма да си купа този имот с лихва от 5% годишна лихва, ще изчакам лихвата да падне на 3% или няма да си купа тази кола на лизинг, защото лихвата по колите са 7-8%, ще изчакам да станат 5%. Точно така се забави икономиката. Основният проблем е, че голяма част от инфлацията идва от горивата, от високия петрол, като лихвите не могат да направят абсолютно нищо с цената на петрола. По никакъв начин лихвата на имотите, дали тенир трежери е 20% да е, по никакъв начин няма да намали цената на петрола, а горивата, естествено, както знаете, абсолютно навсякъде се ползват горива в производството на спортна стоки. Горивата играят огромна роля в това колко една стока струва. Затова, естествено, на 14 във вторник, имайте предвид, е много важно да се чуе какво ще каже новия Fed Chair, дали как изобщо е настроен, какви са му възгледите към инфлацията и цялата монетарна политика, дали иска да я държи строго с ниски лихви, с високи лихви, с цел да се намали инфлацията или иска малко да отпусне и за момента да въздържи, защото за 19 юли е следващия rate decision, също доста важен. На 19 юли този симпатяга, Кевин Уорш, ще каже дали ще увеличи лихвите, ще ги задържи или ще ги намали, като за момента 67-8% смятат, че няма да има промяна и 32% ще има промяна. Това е много важно да се види как ще се промени след 14, защото за 16 септември само 30% смятат, че няма да има промяна, а вече числото става 70% за 0,25 basis points или 0,5% увеличение на лихвите, което предстои да видим. Честно казвам, ако стигне до 0,5% увеличение на лихвите, ще е доста агресивно, но това зависи от цената на горивата. Какво ни предстои тази седмица? Както ви казах, започваме сезона с отчетите и ще е доста вълнуващ месец, защото до голяма част в момента пазара се движеше от надежди, че изкуствен интелект, производители на чипове ще увеличават приходите си в пъти, в хиляди и така нататък. Всички фирми ще харчат до безкрай. Честно казвам, това според мен е наистина невъзможно. Ще е много важно да чуваме производителите на чиповете и големи компании като Meta, Facebook, така познати ни, Amazon, Google и така нататък. Те дали ще си увеличат CAPEX разходите и какви са плановете за CAPEX разходите, защото няма как една компания, примерно като Meta, да си увеличава CAPEX разходите до безкрай. За момента Meta харчи повече за чипове, CAPEX разходи, отколкото е годишния и приход, което естествено в дългосрочен план не е възможно да се случи. Няма как бизнес да съществува по този начин. Какво започва във вторник, преди да отвори пазара? Започваме с Citi, една от банките, които аз съм инвестирал. Citi е доста малка позиция, но ме вълнува като цяло доста приятен дивиденд. И като цяло ми е доста интересно как ще се представят банките, защото имам друга позиция в SoFi, за тези, които са запознати, и SoFi е доста по-голяма позиция и така съм доста булиш, дългосрочно настроен към SoFi, но там е доста по-рискова банка, малко по-така спекулативна да кажем, но ще видим old school банките как се представят, да се надяваме, че са добре и те ще ни дадат възглед на икономиката как се представя. Това преди отваря на пазара, Festinal, компания за крепежни елементи и така нататък за всякаква индустрия също е доста интересно да се види. Може би да разбереме примерно строителството, хоумбилдерите как се представят, абсолютно всякакви такива производители също, които разчитат до голяма степен на Festinal. Една от компаниите, които набързо бих прегледал отчета. Aftermarket абсолютно нищо интересно за мен е. И сега да започваме с Before Market ASML. Както ви казах, ASML е компания, която произвежда машините за печатане на чипове. Тя буквално е монопол. Няма друга компания, която изобщо да може да се конкурира с тях. Това е доста важно да се види, защото, както ви е ясно, колкото повече машини за производство на чипове се продават,
най-вероятно те ще се ползват и ще се произвеждат все повече и повече чипове. BlackRock, доста интересен, Morgan Stanley, Johnson Johnson за дивидендните инвеститори със сигурност доста интересно да се погледне отчета, защото честно казвам Johnson Johnson не е толкова лоша компания, най-вече пък за дивиденден инвеститор. United Health Group, да, не е лошо, TSMC не са го апдейтнали, TSMC вече излезна, както ви казах днеска, с страхотен отчет. USB, да, по-малка банка, но естествено вече големите ще са, това са големите банки, големите вече ще си изкарали отчет и ще знаем какво USB ги очаква. GE е също доста интересно, просто да се погледне как се представя и както ви казах на 16 излиза така един очакван отчет за мене на Netflix. Защо Netflix? Доста се запознати, особено след като ми спряха за Мунда. Със сигурност доста от вас вече ползват и Netflix. Доста лепкава платформа с доста интересно съдържание. И цената на акцията е доста атрактивна. Дали ще купувам, дали ще продължа да купувам, дали ще продавам, естествено това зависи от отчета и ще го видим в четвъртък и като цяло петък един доста спокоен ден. Благодаря ви много за отделеното време, ще се много благодарен да натиснете палец нагоре, да се сабскрайбнете към канала, защото така помагате съдържанието ми да достигне повече хора и естествено да се произвежда повече и повече съдържание, което надявам се да ви е много полезно. Така ще се видим със сигурност утре с, както разбрахте вече, CPI репорта, FedShare, започват големите банки с техните отчети, така че ще е доста вълнуващ ден, още преди да отвори пазара. Така, благодаря ви много и стойте в течение с новините. Благодаря ви, успех!